Ейхо, здрасти. Какво става? Какво правиш? Нищо. Избирам си снимка за некролога. Ти си жива? За сега, в смисъл, човек никога не може да е твърде подготвен. И в тази връзка, виж, исках да те питам нещо. Отива ли ми да съм бременна? Така си ме представи, бременна. Предполагам. Супер, защото утре ще съм. Чакай, как така? Реших да си спра противозачатъчното утре. Спонтанно решение, не питай. Одеве гледах един много як филм за една самотна майка и много ми хареса вайба. Да. Ти какво правиш? Не знам какво да правя, човек. Пред дилема съм. Що бе? Какво става? Хванах го да си пише с друго момиче. Моля! Какви са те глупости? Каква е тая дилема? Ти заслужаваш, много повече от това. Как така дилема? Това трябва да е рефлекс. Казваш му, знам всичко и го разкарваш. Да, може пък да е нищо. Ако не е вярно и само си внушавам глупости. Как? Нали си пише с друго момиче? Как така ще си внушаваш? Ти видя ли какво си пишат? Някакви там емотиконки праща, праскови и пътладжани. О, Биляно, мичето, ясна работата. Може пък да е вегетарианка. Или той да е станал веган и да го е срам да ми каже. Или да е правил салата. Да. Или да си е правил списък за пазаруване и вместо в бележки да го е изпратил в Инстаграм. В смисъл, случва се. Я моля ти съм, нали не си толкова наивна? Казвай сега, безмълвно ли ще го оставяш или заедно вече ще правим отмъщение? Не съм сигурна. Ако пък това момиче му е сестра, той, нали, няма сестра. Винаги е искал. Ако си е намерил? Добре, хайде да летим обратно от България към Англия, но само след като си свършим цялата работа днес. Сряда е и денят започва около 7 часа, където се грее на духалката, защото ми е студено и се готвя да тръгна за упражнения по пропедевтика на вътрешните болести в болницата. Грабвам раницата, вървя по път и всеки се запътва за работа. Времето е леко мрачно, мъгливо, уютно почти. Упражнението е 2 часа и половина и е посветено на снемане на анамнеза и вземане на статус. Също и въвеждане към неща като перкусия и аускултация. След това вече е време за микробиология, тръгваме от болницата и понеже ще имаме тест, даже учим в автобуса. Вече сме там, упражнението по микробиология е час и половина, правим тестчето, правим няколко практически занятия и завършваме с отцветяване на грам на Escherichia coli, ето я и нея под микроскоп. Вълнуващо, нали? След обедът завършва с упражнение по клинична лаборатория, където имаме ето този стар компютър, вижте, почти е като от детството ми. Моят беше такъв. В 3 след обед вече съм вкъщи, хапвам корнфлейкс, къпя се и стягам багажа за полета. Приготвим си хапване, това е 2 парчета френска селска торта и си сварих паста в 2 различни кутии, най-накрая да занеса и към Англия, не само към България. Слагам си нещата в раницата и тръгвам, защото е време да се лети. На 3-я ден от кацането ми в България упражненията за нашата група вече са приключили и отивам да си живея другата половина от живота в Англия. През останалата част от седмицата, докато не стане пак неделя и е време пак да се лети. Така че качваме се в самолета и тук ви показвам гледка София отгоре. 10 минути по-късно вече нищо от това не се вижда и сме над облаците. Така че се настаняваме удобно. Дремнах, хапнах си едното парче от тортата и 3 часа по-късно вече бях в Англия. Време беше да хвана първия от 2 влака към вкъщи, така че заемаме се, настаняваме си тук удобно и в 10:30 английско време съм пристигнал. 11:30 бях вкъщи, изкъпан и готов за лягане! Здравейте хора! Мина цяла 1 година откакто качих това клипче и получих вашите хубави коментари, пожелавайки ми успех. И исках да се отбия и да ви кажа, понеже ви държа в течение, че завърших втори курс медицина! Ей! Разбира се, да завършиш втори курс медицина не е най-голямото постижение на света, дори ни най-малко, така че не искам да изглежда сякаш бия тъпън, обаче понеже такова ми е съдържанието, показвам ви често как пътувам, правя ви влогове, показвам ви как уча, как работя и ви държа в течение на нещата. Просто исках да ви кажа, че вашата подкрепа през годината я оценявам много и цялото това нещо доведе до днешния ден, в който аз съм обратно в Англия и лятото за мен започва, защото приключи тази година. Както всеки път, правя малка нахална вметка за всички, които току-що попадат на видеята ми и не са ме виждали преди. Здравейте, аз съм Тони
И по принцип в момента най-интересното, което хората намират в мен, кажи речи, е, че аз учих и се лицензирах в Англия като магистър-фармацевт, където в момента живея и работя, но следвам медицина в България и пътувам с полети между двете държави всяка седмица. Както традицията повелява, преброих полетите и тази година. Миналата година, когато завърших първи курс, са били 46 полета или около 46. Малко е трудно да преценя, защото не си спомням дали за всеки полет специфично съм летял, кога сме имали отменени занятия и така нататък. А тази година полетите ми са 61 полета. От около 68 резервирани, отново някои не са се състояли, други са били по други поводи, не за учене, така че не ги преброявам към тях, но 61 полета, не мога да повярвам, че се осъществиха, всяка седмица пътувах и нещата се случиха още една година, както не съм си помислял в най-дивите ми представи, когато се записвах да уча. Та хора, не мога да повярвам, че втори курс приключи, беше определено по-труден от първи курс, особено накрая се изпита по анатомия. Мисля, че който е учил медицина и в момента учи, може да се досети за какво става въпрос. И хеймена, отново е юли, навирам се обратно в Англия, където по принцип прекарвам лятото си и не пътувам до България. Така че ме чака лято с работа и още работа, но и свободно време за неща като плетене, четене, снимане на тиктоци и някакви други неща, с които ще имам микрообсесия със сигурност по време на следващите 3 месеца. Това е малкия апдейт, ако мога така да го нарека. Благодаря ви отново за хубавите коментари, за всички пожелания, за подкрепата през годината. Ще видим как ще мине лятото, колко често ще снимам видеа, кажете ми на какви теми, какво ви се гледа. И след това, живи и здрави отново, на есен с песен, ще видим как ще е трети курс, дали ще бъде мил с нас. А не е ли интересно как вече средностатистическият зрител е толкова изпържен, че не може да консумира съдържание онлайн без да е свръхстимулиран? Кой в днешно време седи и гледа видеа на някого, който просто седи и говори? И сега моля, проявете критическо мислене, не говоря за всеки, а генерализирано за средностатистическия масов консуматор на съдържание. На какво прилича тази свръхстимулация в днешно време? Оправете се с мен, докато ми изтичат водите в момента и ви разказвам как си купих къща. Да започваме. Или то ще е някакъв огромен макбанк, примерно с 20 бургера и някой ще се бори през хапките си да разказва история, само и само да бъде по-ангажиращо. Или ще бъдат от тези видеа, където екран е разделен на две, отляво човека говори, а отдясно се стържат някакви сапуни, правят се слаймове и какво ли не, само и само да има поне две неща going on. Съдържанието трябва да бъде бързо, да бъде кратко, избухващо, да бъде закачащо, да бъде ангажиращо, да може поне 2 или 3, ако може и 5 неща да се случват едновременно. Забелязвам, че все по-рядко се консумират видеа, в които се случва само едно единствено нещо и присъства само един единствен слой от действия. Обикновено, ако такъв тип видеа в момента имат гледаемост, то най-често е защото се адресира нещо крайно скандално. И често хората отново се свръхстимулират и го гледат на двойна скорост. По някаква причина, каква ли е тя? Ако става въпрос за нещо нормално, то тогава обикновено се нарича подкаст и понеже то не може да се наслои в себе си, ние го ползваме за заден фон да правим наш друг слой от неща. Дали ще се къпем, дали ще готвим, трето, четвърто, пето, ние трябва да имаме свръхстимулация. Колко интересно е това? Да, разбира се, че това е естественият ход на еволюцията на съдържанието онлайн. Ще има такъв. Но не е ли по-големия фактор тук въпросът колко точно са ни прегорели допаминовите рецептори? Не е ли интересно? На мен ми е интересно.